Здравейте, скъпи приятели! С наближаването на новия сезон въпросите ви стават все повече, а една голяма част от тях, разбира се, са посветени на новите автомобили, а може би най-много пък от темите, които ви вълнуват, свързани с новите автомобили, са тези, които касаят екипа на Ферари. Започвам с въпроси, които са изпратили Константин Димитров, който се интересува от деталите в новия автомобил на Ферари, от увеличеното леко междуосие, работата на системата Halo. Атанас Митанов пък търси общо взето мнението за конструирането на новото Ferrari SF71H. Значи, няколко много важни елемента трябва да отбележим като развитие на концепцията на Ferrari от миналия сезон, която се продължава в колата им и за тази година. Трябва да отбележим това, впрочем, че самата концепция, самата философия на автомобила е изключително добре приета и от съперниците на Ферари, което само по себе си е потвърждение за това, че те намериха през 2017 година верния път в развитието на автомобила. Защото сега виждаме много елементи, които са заимствани от Уилямс, дори от Red Bull, от това, което имаше в Ферари през миналата година. Да, в крайна сметка те не можаха да стигнат до голямата битка за титулата, тъй като нелепи инциденти и повреди ги лишиха от тази възможност, но в крайна сметка колата на Ферари през миналата година всъщност се оказа еталон за най-малка част от останалите. И сега, какво трябваше да развие Ферари през зимата, за да постигне още по-добър резултат през новата година? На първо място, това е увеличаването на междуосовото разстояние. Мисля, че голяма част от почитателите на Скудерията получиха вече информация за това, че тъй или иначе има увеличение на базата на автомобила. Според информацията, която имам аз, на която вярвам в огромна степен, увеличаването на разстоянието е с междуосите от порядъка на 6 см. Другият много важен променен параметър е увеличаването на наклона на шасито на автомобила, приблизително от 1,6 на 1,9 градуса, което има значение за работата на дифузиора, за общия аеродинамичен начин на работа на автомобила във въздуха. Запазването на концепцията е факт, но има изключително много дребни детайли, които трябва да анализираме и които говорят за развитие на всеки един от компонентите в Ферари. Особено интересен е, например, погледа към кутиите за радиаторите. Да, те отново са много високо поставени над окачването. Дори разстоянието между долните рамена и самите кутии за радиаторите е по-голямо в сравнение с миналата година. Самите отвори за различните елементи, които се нуждаят от охлаждане, са по-малки, което говори за развитие на задвижващата система не само по отношение на максималната мощност, затова доста се говори през зимата, повишаване на въртящия момент, но и намалени изисквания към охлаждането. Тоест, всичко работи с малко по-високи работни температури, което е една чудесна новина за аеродинамиката на колата. Иначе, да, запазени са голяма част от елементите, които да подвеждат въздуха около кутиите за радиаторите. Виждате увеличеното разстояние между предните гуми и ръбовете на кутиите за радиаторите. Нещо, което е много важно от гледна точка на освобождаването на тези вихри, на тяхното изолиране от потока, който минава около автомобила. Изключително интересна е ролята на огледалата в новия автомобил. Това е един от компонентите, върху които Ферари са концентрирали страхотно внимание. Може би мнозина вече са видели елементите, които има вътре в самата конструкция на огледалото. Тези елементи разцепват въздуха по оригинален начин, така че част от него просто да бъде изолирана от естествено поставянето на хелото, което оказва страшно негативно въздействие върху потоците въздух, които отиват назад към тръбата за въздух, към задното крило. Част от тези потоци сега са изолирани от останалия аеродинамичен профил на автомобила, именно с тези струи, които преминават през огледалото и просто затварят тези вихри около кокпита. В същото време една част от тях слизат директно надолу към един допълнителен отвор в задната част на кутиите за радиаторите. Най-вероятно се смята, че там са поставени радиаторите, които трябва да охлаждат електрониката на автомобила. Изключително интересни решения, които не изглеждат някакси
революционни, но имат много-много важно значение. Ако продължим да наблюдаваме сравнението на автомобила от 2017 и 2018 година, можем да обърнем внимание, тъй като огледалото оказва страшно негативно аеродинамично въздействие. Можем да наблюдаваме връзки отново между конструкцията и на тръбата на въздух за двигателя, и на оформянето тук на тази зона под системата HEL, която толкова много притеснява в крайна сметка конструкторите през новия сезон. От тук насетне, ако погледнем пък към промяната в бачбордовете, в дефлекторите на автомобила, ще видим, че също има страшно много промени, които пак говорят за едно допълнително изчистване на потоците около кутиите за въздух към пода на автомобила. Пак наглед всичко изглежда много близко като обща конфигурация, но ако бачборда през миналата година бе заимстван примерно и от автомобилите на Red Bull от Сингапур нататък, сега той има нова конфигурация, още по-елегантна, още по-изчистена, която да подвежда въздуха около кутиите за радиаторите. Има промени и в дефлекторите, виждате, тази конфигурация всъщност се появи на автомобила още в средата на миналата година. Променено е тук крилото, което подвежда въздух над завихрелия се поток около колелата и над окачването. Така че това са един куп дребни детайли, които би трябвало да дадат един по-добър резултат на Ферари в настоящия сезон. Знаете, че след втория ден на тестовете в Барселона, Себастиан Фетел каза, че колата вече е добре конструирана. Ниските температури и специфичните условия тази зима не дадоха възможност да видим наистина какви резултати потенциално би могъл да постигне автомобила, как би заработил с гумите, нещо, което в момента няма как да говорим. Но действително, поне като аеродинамика, като механика в огромна степен, колкото и състава на Ферари да се промени, част от инженерния екип е нов. Ние писахме за това в списанието неотдавна, но при всички случаи подхода се запазва, посоката на развитие се запазва, и ако всички тези елементи, които през миналата година не позволиха на Ферари да се бори за титлата, са изчистени, мисля, че ни очаква със сигурност поне един изключително интересен сезон. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.